Понеже за мен най-силните медитации са наистина основани точно на физиката, в смисъл такъв човек да може да се обясни какво става и защо става така. Да. Как става връзката наистина с енергийния свят? Защото хората си мислят, че това са фантасмагори, или нещо, нали, така а магично. А, а то не е така. То това ти е нормалната връзка с енергийния свят. Дали ще спиш и ще сънуваш, ти пак си там в енергийния свят. Ние, ако не спим, Значи, всъщност, ни директно късаме връзката и аз мисля, че и преди ви казах, че ми беше направило впечатление в 10-ти клас, като учих биология, имаше един такъв абзац в учебника, че ако човек не спи 72 часа, въобще, без, без да е мигнал, той умира. Тогава ми направи изключително силно впечатление, но не можех да си го обясня. А сега вече разбирам защо е така, защото ние просто губим връзката с Другата си същност, която пак сме. И отново, ако позволиш, ще те цитирам. Хората не могат да приемат, че са енергия. Защото сега Небе. тръгваме нататък, обаче аз искам да отворя тази скоба. Защо според тебе това е така? Твоята гледна точка. Моята гледна точка е, че всички сме много фокусирани върху Материалното, върху това, което можем да видим, да пипнем, да го докоснем. За нас само то съществува като реалност. Ние си мислим, че това е твърдостта, която можем да а, опипаме, да, да видим. Единствено това. А ние всъщност имаме много по-големи по възможности и по-голям диапазон. То не е случайно. А, децата, например, когато са малки, те. Имат изключително отворени сетива, преди да започне да им се казва това не се е прави, това да не е забрани и така нататък. И те могат да разкажат много неща. Нема ги смятат за откачение. Родителите може да не могат да го приемат някои от тях, но други, които а, имат някакви познания, те разбират, че не са им откачени или ненормални децата. Ами това са съвсем нормални реакции, които ние в последствие затваряме, благодарение на това. Сега трябва нали, да учиш или какво си, каквото ти кажа, каквото. Нали, тъй, всичките модели, ние ги знаем. Да, няма смисъл защо, mm. защо да, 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 ги, да ги преповтаряме пак. И всъщност това ни къса връзката с енергийния свят, в който ние така или иначе сме. И аз мисля, че и преди казах, защото и на мен ми липсваше тази част. Тъй като от моите опитности аз бях наясно с енергията, с съществуването, с прилагането, й, но не можех да обясня защо става така, защо как да обясня на хората. И тогава аз и преди казах, като стигнах до теория на когителността, там нещата ми се изясниха. И всъщност там това е обясня. обяснено много добре. И изключително точно и, и, и много последователно с всичките научни доказателства които на моя мозък лично бяха необходими, за да може последователно да ги навържи нещата и защо е така. А всъщност тя цялата информация е съществувала и то от много векове. Нали? Е. Цялата информация съществува това, че ни нали сме обучавани по определен начин, това пак са, нали, вкарани в, е в, в мате... да, в материята, да се фокусираме само върху това, какво да имаме, как да живееме, а в каква къща, с каква кола, нали, тези битовизми, фокусирани само върху тях. И другото, което е, ми какво правиш, ми какво да правя, едно и също, на, да, ставам, отивам на работа, връщам се, лягам, спя, нали, пия една да. и после, и, и, нали, знаеш всеки ден едно и също, да, ама не, ние не сме за това. Да ходиш само на работа, тип, нали, защото има някои само ходят, че и не работят. Нали. А, така, въпросът е там, къде, където учиш и на работа да си, и където и да си, ти да вложиш всичко от себе си и да го направиш. И ти тогава кръгозора ти се разширява при всички случаи, защото ти намираш много нови така неща, които можеш да изучиш да проучиш. Да, Най-важното е да опиташ да ги пробваш и да провериш. Абе, то и нещо, да, много добре за мен работи, споделям го с другите. Не, не настояваш да го правят. Споделяш го който каквото трябваше да си вземе. Много хора, ето сега аз виждам нали, те какво търсеха, те, на тях им липсва споделеност. Затова аз призовавам всички хора, които са се докоснали до тези неща, нека да ги споделят, да ги споделят помежду си. Много е важно тая близост явно, която е загубена според мен покрай тези материални а неща, към които се стремим непрекъснато. Тази близост като хора, като човешки същества я загубихме. А, защото аз се спомням на времето, когато започнах работа, съвсем друго беше отношението между лекар и пациент. И от двете страни. Тогава лекар повече се ставаше наистина по призвание. Това са хора като учителите, които трябва да имат отношението към пациента. Благостта, защото човека така или иначе е притеснен, когато отива. Няма значение дали ще е на заболекари, там се страхуват, но особено като отидеш на лекар и става въпрос примерно за, за нещо сериозно, нали? ти искаш от среща да има съпричастност, искаш, искаш да ти бъде обяснено. А, нали, много пациенти се оплакват, въобще никой нищо не казва, специалиста може да е добър, но когато го няма контакта с човека... Нали, То 50% от лечението, аз се спомням, като съм учила, беше така. Лечението е споделена отговорност между лекар и пациент. Споделена отговорност. Това означава, нали, ти като лекар ще го предразположиш, ще му обясниш, ще си и длъжен, освен това според да. кодексите и така нататък, ти си длъжен, обясняваш така, че пациента да може да разбере и от него изискваш това, което ти си му препоръчал, той да го спазва. Ако имате желание да подкрепите всичко това, което правим в каналите ни, може да го направите в PayPal, Patreon или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато, да се променяме, да се развиваме, да се подобряваме и да се учим от всеки един от вас. И тогава нещата вървят. Тази връзка се загуби в, а, поне от моите наблюдения да. през този ми живот, като професионален път и като взаимодействие с приятели, с всички хора и познати, и непознати. Това... Според, според теб това дължи ли се на... Ако я разгледаме по-локално тази връзка, да кажем, между лекари и пациенти или хората като цяло контакта. това дължи ли се според тебе на това разделение по-глобалното на всъщност между енергията и материята? Аз лично ги навързвам да, нещата. Абсолютно. Те са свързани всичките първо и второ е точно така. Защото а, сега, ако, ако преди се търсеха много екстрасенси, защото там пък са минали в другата крайност, ще се наруиха много такива, които не бяха и точно това. Да. Доста хора, Измалници и по... малките. Еми, да, доста хора пострадаха. Защото, ма хората тогава бяха като шили и по-доверчиви. Освен това, след това те а, се. Нали, наблюдаваха това, че а, кратък период след като му е направен сеанса, след това нали, при него се връща същото. Те съответно обвиняват екстрасенса или така наречения лечител. Лечител не знаеше или не можеше да му обясни, според мен по-вероятно е да не е знаел точно тази връзка, че самия пациент трябва да промени нещо, за да може да станат нещата. А, това ми прави впечатление, че всеки чака някой нещо да му направи и да му. И да го излекува. И, и всеки е забравил, че може сам да помогне. Нали, защото има заболявания и заболявания. Да. Така, но ти винаги можеш да помогнеш, като с, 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 с мислите си, можеш да помогнеш с действията си, да подпомогнеш организма си да бъде една самовъзстановяваща се си система, защото той е такава. Има вече много а, доказателства и научни че сърцето, примерно, може да живее и 1300 години, бъбреците 7-800 години. Ама ние какво правим? Защо не могат да живеят те по толкова време? Защо? От къде зависи? От кого зависи? Еми зависи от, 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 от мисълта, от, от нашите мисли, от мисловното поле. Защо, например, а, примерно, човек, защото за болест си говорим, да. сега на това въжи и за всичко. Казват му, ти си болен, да речем имаш рак, Ама както на мен ми казаха за хипатита. Да. И след 10 години си умряла. Е, сега, ако моето мислене беше значи аз за 10 години така или иначе ще умра, нали е ясно, че аз чак да се подложа на всичко. Нямаше въобще да, да, да си насоча мисълта в, в друга посока. Нямаше. Знам, че 2 часа така разсъждавах разкрачана между двете неща сега, нали, защото все пак аз съм завършила Виждате, ми образование медицинско. И си казвам сега това, ако не го направя. Но вътрешно усещах, че не е за мен точно това лечение. И след като проверих този човек, трябва да има информация, да се запознае с тези неща. Медицината е ясно какво предлага. Да. Нали, тя предлага лечение, протокол на лечение. Да. Така и то е един за всички. Там аз отговор нямам как за, с един протокол на различни хора, които са абсолютно различни индивидуалности, индивидуални и уникални, ти можеш с едно и също лекарство да действаш. За мен е това, да. нали, на един ще действа, да. да, на друг не и пак съм се замисляла много пъти, на някой наистина действа, те, които в мисълта си, нали, те разчитат само на това, но не, но не винаги, те обаче после стават недоволни, нали, те пак са вързани нещата, винаги е свързано с тази невидима връзка между енергийния свят, Нали, да го кажем сега и мисловното поле, защото то е едно и също, да. и това, което ние правим и действаме и, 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 и в ежедневието си. Начина по който възприемаме нещата и по който ги прилагаме. И къде е нашата насока? Какво всъщност искаме? Можем ли да си поемем отговорност такава, че да, аз ще се запозная с информацията която съм я е чул и която е по-различна от тази, която знам да речем като медицина, но ще се запозная и след като се запозная, вече ще реша. Да, обаче там настъпва голямата дилема. Нали, другото, запознал се, ама е, от тук нататък, ами ако сгреша сега и се почва. Ако сгреша, ако не сгреша, почва се едно лутане и не може да се вземе категорично решение. Да, обаче ако ти знаеш, че си енергия и имаш връзка с енергийния свят, ами Легни си вечерта, направи си медитацията, или чуй си интуицията, или разтълкувай си сън и ще разбереш това нещо. Става ли или не става? <съща> Защото той е като двете страни на една монета. Тези две неща едно без друго не могат. Няма как да имаме материален и енергиен свят по-отделно. Те са в едно време и те са заедно и те приливат. И ние така или иначе го ползваме, енергияния свят. Е ние ли по-добре да, да го използваме така, че да, всъщност да имаме полза? от цялата работа, за да бъдем по-щастливи, по-радостни, за да можем другите да направим такива, освен нас себе си, да помагаме на, на, на хората да бъдат. а Аз така, ги мисля нещата. Те съществуват. Аз... Въпросът е да човек да го приеме това нещо. Аз ти благодаря, че това го казваш, защото аз лично в, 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 взаим... ние лично взаим... в взаимодействието с а, теб, ние по-скоро теб те виждаме, като как да го нарече? Като един воин, който просто е посветил огромна част от живота си в една конкретна дейност, но я използва сега по друг начин, за да показва и да променя същината и мисълта на, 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 на всички. Едно твое изречение, което всякаш аз никога няма да го забравя от първата ни среща, беше да направим така, че мисленето на хората да се промени. Това искам аз. Което, нали, това е изключително силно, защото ние можем да си говорим и да конкретизираме кой се занимава с а, а, правене и снимане на, снимане на видеа, кой е в конкретна сфера на медицината, кой стори, но ако не излезем от това и не видим къде глобално стоят нещата в основата си и ако не тръгнем в тази посока да търсим какво е мисълта, що е мисълта, защо е мисълта, на къде ни води тази мисъл? Какво е цялото това поле? От какво се състои? Кой го прави? Защо е по този начин? Ами ние, колкото и да сме се фосъсредочили върху това нещо, ние сякаш бе май, никога няма да намерим отговор. Да, ние трябва да гледаме освен локално и от глобален план. Защото лекаря като лекар сам по себе си добре. Той може да е идеален, може всичко. Строителя също, учителя също, ама ние сме свързани всичките. От лекаря примерно, да речем, ще зависи ни здрави ли ще бъдем или ако нещо се разболеем да знаем да се обърнем, той ще ни помогне. Да. От учителя какво зависи, какво, какво, ще бъде образованието, от професорите, които учат студенти. Нали, те нещата са свързани, като излязат свясни кадри от училище още, нали, е ясно, че ще имаме добри ще, ще, ще имаме добри лекари, заболекари, строители, архитекти. Така, сега на мен в това нещо, на този етап малко ми се губи и ми е доста мъчно. Мъчно. Защото се спомням на времето, как беше. И въпреки, че много мна за това, като кажете. В добро време и така, да. пък вие сега за нищо не ставате. Не, не искам да кажа това. Но а, искам хората да се променят мисленето, защото не може сега млади хора, образовани и да не са грамотни. Мене за това много ме боли. Много ме боли за това. И сега да се замислим всичките тези работи, които стремежа към материята, към материалните придобивки, докъде ни докараха до ето това. А, децата не искат да учат, защото всичко могат да намерят в интернет. Те не, нямат вече способността да седнат, да знаят, да се научат как да учат. Губи се любопитството. Не, да, не е въпроса нали, да се зазубри и да учиш глупости, но а, неща, непотребни, не, е потребни, не е глупости, нали, да им се пълни главата с това. Но сега самия факт, нали, каквото ми трябваше го погледна в интернет. Добре, ама в интернет ти откъде си сигурен това сега на 100% ли е истина или не е? И най-лошото е, че те не се стремите да го запомнят това, което аз наблюдавам. Нали, прочита да, го да, знае, да. че може да разчита на това нещо и точка. И колкото повече техника излиза, тя и в, освен в образованието, нали, което се ползва, в медицината е същото. И къде очудоха, например, личните лекари, които знаеха потеклото и развитието на цял род, и горе-долу могат да предполагат как ще протекат заболяванията, нали, той знае от малки. Той ги познава. Той ги познава. Той знае къде може да се получи проблем. Знае как да ги лекува. Разпитва ги. Съвсем подробно. Сега това нещо, за съжаление, нали тая човещина, за която говорихме и за това, мое стремеше към промяна на мисленето на хората.